Ами аз имам доста предразсъдъци по въпроса с ромите. Доста е лошо положението, защото те търсят някаква агресия към нас, защото ние ги изолираме, както те изолират нас. По принцип съм предпазлива, ставайки въпрос за цигани. Пазя си чантата в къща. По принцип това название има негативен смисъл. Ако кажеш на някой цигани, това не е особено приятно, това е негативно. Значи, основната разликата е в начина, по който живеят. Сега, образованите вече живеят като цивилизованите хора, другите живеят в абсолютна мръсотия. Много са такива непочтенни. Винаги гледат някаква далавера да извлекат нещо, да откраднат, да излъжат, да измамят. Поне 4 пъти съм ограбван от роми. Страхувам се. Гена им е друг, разбирате ли? Няма нищо общо с нашите ценности. Те само знаят да играят чал. Друго не знаят. Никой не отива. Друго какво да ви кажа? Тези хора не стават за нищо. But from your experience, I wanted to know, having been the mayor of Sofia for so long, what you are most proud of having accomplished in office. Oh, the subway. The first launch of the subway, the launch of the subway practically in Sofia with the first aid station was our achievement, and we are very happy about that. It's much faster and it will be extended, I'm sure, but the launch, we did it. There's a community in Leyland, and they were moved to boxcars so that villa could be built in 2001. Do you remember the situation? We did not succeed to solve the problems with the box. We tried 2 or 3 times to move them. We did not succeed because we did want to do some violence. Unfortunately, when I left this problem also. I don't know if it's solved now. There are an estimated 12 million Roma people in Europe. They are the largest, poorest, least educated, and most vilified ethnic minority on the continent. Since immigrating from India in the 11th and 12th centuries, Roma people have been treated as outsiders. In parts of Europe, many were enslaved until the mid-1800s, when the government abolished the practice. Their owners received compensation for each slave freed, but the Roma themselves received nothing. As a result, most squatted on unoccupied land or took to the road. The nomadic way of life is still considered the defining characteristic of Roma culture. But in fact, the majority of Roma live in settlements, coexisting tenuously as they have done for centuries on the margin of European society. Their life expectancy is about 10 years lower than for the rest of the population, and their birth rate 3 times higher. Living conditions that were poor and crowded 20 years ago have become deplorably constricted and largely devoid of public services like running water, sewage pipes, and paved streets. Many Roma have neither the financial nor social capital to allow them to purchase property of their own. This is the story of one Roma community, a story that is all too common throughout Eastern Europe. One day we came back from one big store. One day we come from this store and we stop on the stoplight, and I look on the right side and I said, wow, what is this, you know? So I said to my husband, is this possible, you know, in Sofia to live like this? On the outskirts of Sofia,
a group of nearly 200 Roma people had been living on a piece of government property for nearly 50 years. When a large supermarket chain offered to buy the land, the mayor decided to move the Roma people out of their houses and into the only place he could find: old train boxcars. Without bathrooms or showers, and on a tiny piece of land, these boxcars were meant to be a temporary solution. The mayor promised that new homes would be built for them within 6 months. That was in 2001. There is 29 trailers, boxcar. There are like 4 like this street, there another there. There is approximately 38 families. So these people live like last 10 years here. You can see it, this is the food for the horse. This is usually the cars that they're carrying when they go to the garbage can. And this is what they use for recycling some stuff. Какво направи сега? Кога го направи това? Аз защо не го видях това? И сега? Удари ли го? Какво? Гордо. Това от хляба топля ли? Well, we're coming to the place where everybody having a water. This is the place where almost 300 people taking water for themselves and drinking from this sink. There is a water, but it's not convenient. Can you imagine you want to brush your teeth? How you will do it? I don't know how long they take a shower, when they have ability to take a shower. The government built this sink and there was a toilet. The toilet taking everything under the river. But now they cannot take the dirty stuff into the river, which is very true. But they don't have the septic for them to use the toilet. And now they don't have a toilet. They use any place that is possibility for a toilet. Я покажи авоката. Не мога, ако не можеш да. She just came back from the hospital. Pneumonia. По-добре ли си? Еми да, по-добре съм. Утре все пак трябва да ходя на антибиотик. I gotta go again. So. Това на Мариан се срамо ли? Да. И сега кога ще... Нещо добре ли ти е? Доме. Яла тук. Има ранички от главата. Излезнаха. Не знам, сега купих. Да я купим първо и ще мажи. С това за рани. Кой ти го даде това? Лекарката или аптекарката? Да, лекарката. Ами с какво ще изкъпиш? Внимавай с какво? С тепла вода. Да, ча да мане чието. Ще мием. Нали? So it's not easy, the life here, but they try to adjust somehow. And we don't want to blame anybody, but what we wanted to see help for these people. И тези роми, те са по-голямата част пришълци от провинцията. Голямата част от тях нямат сериозно препитание, примерно да работят в някакви фирми, в някакви заводи, в някакви институции и да имат сериозно, постоянно препитание. Идва и се самонастанява. Къде е за мен проблем? Че държавата позволява да се самонастани. И това се натрупва и става някакво мини гето.
Когато дойде до тук, нали, проблема се натрупа и тогава изведнъж идват с булдозери, с не знам с какво и така. Аз, доколкото съм информиран, някой е купил земята и решава да строи там нещо. По закон той е прав. В основата на принципа на закона Софиянски е прав. Но от моралната страна на въпроса те са престъпници. Държавата. Тук ни беше старите къщи и сега е тук магазин Билан. Дойдеха преди 10 години с едни кучета, с полицаи, да не гонат, да не тласкат, да не съборят къщите. Беше голем ад. Март месец влиза мъжа ми, април месец. Как си го снях двете си деца и на височината седим и гледам камионите, багерите, как ми бутат къщата и аз ревем, че е било една дрежка, не съм взимала. Никакъв спомен нямам. Аз се спомням, малко съм била на 8 години, когато сме се обитали от тук. Нищо. 10 години аз се махнахме тук, 10 години как построиха този магазин. Един път не съм влезнала в този магазин. Нямам и желание да влизам вътре. Много е скъпо вътре. Не съм влезнала, не знам цените, но не съм влезнала от това, че ми е кофти. Ако влизам вътре, аз се спомням, че си влизам на квартала, се двиг на моята къща. И тук беха, и на тук беха, цялото беха, това цялото в къщи. Нормални хора като тех и ние, ама не сме нормални хора. И за едно яде не може да се пробиеме вече. Да останете и ви да ви обезщетят по някакъв начин. Трябва да има... Нали те са били до некъде и прави, и до некъде и не прави. Искаха, нали, да правят този магазин, да го правят, ама да не осигуряваха всичките както си реда. Да са ни давали било къщи, да са ни давали нещо жилища, да имаме прокрив на главата, а не да не фалят като кучета. Това, където и ние живеем в тия фаргони, само един бързент и това е цирк. Изобщо не е справедливо това. Защото тук са живяли все хора, не са живяли кучета или зверове. България това, по-главните са не го направили това. Той какво прави? Събират хартиите и балират. Има там един човек, той доста години работи там. 9 години. Мъжът ти е бил на работа през цялото време. Мислили ли сте по някакъв начин да се изнесете от тук, да идете някъде другаде? Къде отсвем да се хванем квартира, ама откъде тези средства за квартира? Аз имам 3 малки деца, да за прохаване ли, за облекло ли, за ток ли, за дърва ли. Той взима 100 лева на седмица. Па тези деца се разболяват. Къде те пари? Тя беше с кръвоиза в очите. 60 лева капки за очи. А докато чекам тази детски, децата ми се разболяват едно постоянно. Жилище да живееме като нормални хора. Да не сме в тази дупка тук. Да не дават някакви къщи или по-добро жилище. Да растат децата като другите хора. Да не са мизерни, да не са едно постоянно мръсни. От тази мръсотия се разболяват децата. Не искам нищо, нито пари, нито нищо, децата да ми са здрави. Аз съм ги създала да си мислим за децата, да ги храним. Не искам по-добро жилище. Айде, Джакъм, айде прибираме се, въгъще студено. Холи, добре. Айде. Заповядайте. Тук всички спите в това. Това са децата тук, аз мъжа ми тук. Много е кофти.
с малки деца, кофти. По селата сега с каруцата, за железа, за глупости. Само тия уреди, даже тази микроволна ми е от кофата. Тая кафе-машина също ми е от кофата. Днес не са на училище. Те си ходят редовно, ама тук близо една седмица не са отишли по тия проблеми. По принцип, че не ни плащат и не може да купувам обувки, нямат с какво да ходят. Без пари не може, без обувки не. Както ще да е, че взимам филийки, хлеб, пастет, че мажем, че ядат, че ги пращам. Ама нямат най-вече обувки. А боси не можеш да ги пращаш. Цел ден са сами, заключвам ги вътре, да не правят някоя беля. То си имат играчки, повечето са с видеото. Си гледат детскове, ама те са си деца, те удеят, те нямам думи. Като идвам двойна работа, имам дом, отколкото на работата. На колко си години? 10. Кой клас си в училище? Трети. Учиш се да четеш? Още не уча, още не четем. Училището не е както трябва. И ти казвам, здраво отидех, болна се върнах там. Но те просто нямам думи какво правят. Било учат, нищо не учат. Буквите познаваш ли ги? Не. Тя една буква не може да каже. Какво е нещото, което най-много ти харесва там? На люки. Люките? И тук ги няма такива работите за това. Като пораснеш, каква искаш да станеш? Да, готим. Имаш семейство? Да. Но да не се жени като на моите години, аз на 13 се жени. Поне да е 17-18 нагоре. Като пораснеш, какво искаш да правиш? Какъв да станеш? Да карам кон повече. Да караш кон? И да правим работа. И да работиш. То по принцип край какви хора е, такъв иска да стане. Примерно сега той живее в тази мизерия. Ако се преместваме в нещо друго хубаво квартал, да има всеки един големи къщи, кола, да гледа други хора как живеят нормален живот и той, че го иска, няма да иска това. Кон да иска, няма да го иска. Да е шофьор, да е нещо работлив, да е, не знам, авокат да бъде, ама дано да е. Най-големия ми син си идва от работа. Динов драм. Аре, мам, колко си чине. Бам. Ай, така ме бочи. Играчки кукли им донеси. Цяла чанта. Къде са? От кофите. Аз имам. Хайде. Ето това е той. Ето и обувки си носят. Благодарение на Бог и обувки. Ето. Нема какво да ви кажа, гледате ни мизерията, но има и от нас по-бедните. Баща му го вика да му помага. Къде са купайки решавката? Еги русалка и герман. Герман еки вети русалка. Well, I can add something, a little bit of history, how we starting to work with the gypsy, because it's not kind of normal for Bulgarian to work with the gypsy. Through the years, I don't like them because I've been told they are not good people. Music, drinks, party time never finished, and beating, all kind of stuff. So some few times our house been robbed, so we always connected with the gypsy. So subconsciously in our mind, we starting to hate them, But if you keep living this way, you will never give a chance for people to change. And years ago, when we start our own church, we have some gypsy that show us in the church.
So later on, we put gypsy under responsibility, and somehow this love been increasing our life. So I don't know when exactly it was to starting to love the gypsy, but it became very natural with the message that we understand from the Bible. Our priority for the moment is bringing food, clothes. We are like emergency, police, social security, everything what they need, they call us. They don't call these guys. Stefka, she says that her sister is very sick and has problem with her leg. They've been to the doctor's office. He says the situation is very bad and they need to cut. The gypsy says that they treat them like they are nobody. They make some kind of discrimination. I'm not saying all the doctors are it, but the biggest percent is like this. So welcome to the house of Emilia. This is the mother of Rumi and Stefka. And this is Rumi, her daughter, and Rumi has gangrene on her leg. 6 people live in this room. Но не съм щастлива от Руми. Какво? Ще падна желязната врата на главата. Да. От съм както само да го речем. Да, иска да й разкажеш какво докторите казват сега за Руми, какво е положението за нея. По-зле става, по-добре не става. Сега да. Моли ме, не искам. Не бе, само да го види, няма да го мърда. Това и е цялото на една рана. И започва отзад вече да посинева, надува се. Пръчката й се надуват, отпред я болът, не мога да стъпне върху тях. Моли. She says, it's pain for me. Чука ме боли. She says it's like a hammer. Това е 2-та година, май, от крака й. Да, майко. С говора си беше добре, ходише си, тичаше си. Всека сутрин идваше и ми купуваше детето кафе. И аз си се мъчим покрай. Няма кой да ми купи кафе, не ли, мамо? Да. Тук ще си ходиш из стаята да тренираш малко крака ти да се стяга. Да? Така. Така. Чувствате ли си, че така не ви обръща достатъчно внимание? Да. И че така малко с пренебрежение към вас? Да, защото първото като отидеме, те не ни я дават, те ни фърлят като кучета под главите си. Ми пишат някакво си там, да не е без хичи, че са. Или па не ни писа даже някакви са лекарства и ми ще мине. Това, не. Викам, лек няма. Че сме, викам, цигани ли? Какво искате да остане това дете? Викам, без крак ли? До там и ще достигнем. Той има много лоши, или от нашите много лоши хора има, ами има и много добри, и много разбрани. Какво като сме бедни и сме черни, знаем и да уважаваме, просто знаем как да се обръщаме към човек. Не му гоним злоба, някакво да го мразиме. Не знам защо те така го реагират. Като не виждат, че сме черни. Край. На нас вратите са ни затворени. Край до тук. Ако не работим в чистота. Да. То така сме в тази държава. Просто цялата държава ни се обърна обратно. Since the first historical record of their existence, the Roma people have faced discrimination and suspicion wherever they go. Mistrusted because of their dark skin and strange language and customs, at times they were declared spies for Islamic countries and enemies of the church. During the Holocaust, Roma were subjected to internment, forced labor, and mass murder on racial grounds.
At least 500,000 Roma perished during this time. Anti-Roma sentiment continues to this day, with new and varied reasons to paint them as scapegoats for all types of societal ills. Ходила ли си на училище? Да, до 6 клас. Пак поне знаем да четеме, да смятаме. Ама На колко години се омъжи? на 14. Тогава ли спря да ходиш на училище? Да. Не може да се жени на едно училище. Така по принцип българите правят и че са женени, пак си отиват на училище, ама ние не можем. Това е, че не може да си намирам работа, съм много в трудно положение съм. Гледаш ме толкова малка, ама имаме дългове за храна, за ядене. Знаеш, навсекъде се струпахме дългове, няма откъде да хората идват, ни престискат. Няма откъде да взимаме. Но само, че другите хора отиват крадат, че нямат откъде да взимат ли, не знам. Имаме такива неща. Да крадеме или да бъркаме хората по рейсовете, не. Ние не го правиме това. Моя мъж по принцип един път само Тогава пак имахме дълг и пак човека се канеше да идва да бие него, да ни заплашва ни. И много пъти се заканаха да ни изгорят, че и се закамат да не бият, пияни влизат. Казва, или ще ми даваш парите, или ще те бием, ще ти правим, ще изнасилиме жена ти, детето ти ще биеме, така се. И ние той отнема накъде, че няма откъде да взима, отиде един път. И втори път не е отишъл, защото беше му страх да отива. Защото и това е в момента най-тежкият проблем на България, това са ромите. Защото те не си пращат децата на училище да учат. И на 20 години, или да кажем още на 18 години, той се оженил, 2 деца, това вече семейство. Те трябва да ядат. Нали? Издръжка иска това семейство. Обаче той не може нищо да печели, той нищо не умее да работи. И тук вече е зловещия проблем. Как да се разкъса този омагьосан кръг? Хората с колички по селата си идват. Натоварени. Как има календари? Ти помниш ли стария квартал, дето бяхте там в Люлин? Да. Те ми вземаха къщата и аз сега съм беден. Фаргон. Какво е това чудо? Давайте ми моята къща. Фаргон не искам. Трябва да говоря аз специално с Бойко Борисов или с най-големия кмет на България. Не трябва 9-та година ние да живееме в Фаргона. Ние сме народни хора. Не сме вълци. Това е. Моята внучка. Мария. Това е кралица. А виж сега, тя не, ама виж тя. С сини очи, къде са видели циганка с сини очи? Това е циганка. We wanted to involve the Romas to take part in construction because it's my personal philosophy also. When they are involved in developing the process, in constructing, then they will take care far more
on what they have done with their own hands. And we started procedure for receiving again some financing, again to involve them, and then I left. But if the municipality after 10 years, and I don't know what happened further with the project, but if I were still in this position, I would go on with that type, constructing with they involving in the construction and moving him in a little bit better position, but destroying the old houses. Today, Rumi is going to the doctor to have the wound on her leg examined. Еми, иначе ще отидем сега да намерим другата болница. Да, добре. Тя да бъде третирана по най-добрия начин. Казва, че трябва да има особени грижи. Той каза, изключвам всички такива варианти, кой е човека, за кого става въпрос, дискриминации и така нататък, за да се затвори вратата за инфекции. Казва, няма лек. Просто няма да може да се помогне по никакъв начин, да се затвори раната и да се излекува, защото не е просто някаква обикновена инфекция, която да е тръгнала от, да речеме, порязване и до тялото. Той казва, може всякакви увреждания да се отрази на сърце, на дробове, на бъбреци, на всичко. И вече той е меклен. Да го намерим. Ще го видим и това какво ще е. Ако не, ще го решим да го... Просто ние я мъчиме с това. Абсолютно. Просто я мъчиме. Значи, аз съгласна сега съм и става много голям проблем. Мисля да го решиме до един месец или някъде още. Както вие си решите. На това главата е много трудно решение, но вие трябва да си го вземете. Ние не може да ви помогнем. Решавам го. Ето къде си играят децата. Ги заградиха и така иначе навсекъде са децата ни в опасност. От тук едната страна от височината да не падат в реката, от другият моста, от другият пътищата. От всекъде са нашите деца са в опасност тук. Така иначе идват тук в това и си играят, цапа се правят сама, трябва да пускаш това детето, иска да си играе. Все да го затваряш вътре не може. It is a fact that some of the Roma neighborhoods are very dirty. This is undeniable.
But my professional opinion is this has nothing to do with Roma culture as such. It would be the same case if they were not Roma at all. Any people who are in such anomic condition would behave more or less in the same way. I really very much believe the words of an old Roma man who told me, you know, why are you asking me about different groups in the ghetto here? If you live here and you are unemployed and live in the same conditions as we all do, you will become one of us just in a few years. It is what happens with all who are in the same condition, no matter where and no matter what is their ethnicity or their religion. So this is the culture of poverty. До 1997 година. Бизнесът се промени много. Аз за 3 години имах оборот около 3 милиона лева. След като настаниха циганите, излезнах и от ДДС и оборота ми е никакъв в момента. Ако смятате, че може да идват клиенти тук в тази обстановка, ами да ви кажа ли защо не е справедлива? Защото те живееха в Люлин срещу пощата. Там дойде Била да построи супермаркет. И великите управници, кмета на Люлин, прецени, че може да набие 128 човека в 21 фургона. Това е кмет, който трябва да ни ръководи. Тук са 600 квадратни метра. Местото, което са фургоните. 128 човека. Ако прави ги поставете, не да спът, ако това е условие, не знам. Изписали сме 50 000 жалби на 3 кмета. На 3 кмета. Къде живее? Под наем ли е? Плаща ли си вода, ток? Питайте ги те дали си плащат. 200 000 лева вода имат за 8 години. Аз като не я плата, ще ми я спрат. Да, на техни им я спират. То затова никой не работи. А и друго, защо да работи? Нали? Аз работя си и плата тока, наема и той няма такъв проблем. Проблем няма, той не го плаща. И после говорят за интеграция. Как да се интегрираме? С кой? Така е. Цялата държава е така, не че тук е някакво особено положение. Most gypsies live in communities where they don't even know what a title deed is. And that, of course, means that those people don't pay tax on their property. They have for years and years had problems with unpaid electricity and water bills. And from time to time, political parties or people related to political parties either pay their bills or, which is even worse, negotiate with the companies to cancel the bills. Well, imagine what this may mean to regular bill payers. Why, for example, they're treating, in this respect, gypsies and Bulgarians differently. Why should Bulgarians be obliged to register the whatever they have and pay tax, and gypsies are just let go? Why? That has to be explained. And to me, that's the beginning of the solution of the problem. Колко си години? 8. И си отишла ли? Да. Кой сте на умръв? Закъсня за автобуса ли или? Така. Днеска не отидех. Утре сме почивен ден. Харесват ли ти учителите? Да. Как се казва твоето учител? Не знам. Не знаеш? Каква искаш да станеш като пораснеш? Заборекар за децата.
Марина, днеска не си на училище. Почивка сме. Те казват Жибелаке, жибелаке. Не боля се, те Понеделник си ходиш на училище. Да, ама Като мине нищо, почивката. казах ти. Нямаме ни дрехи, ни чанти. Кола правим? Ходи маре, няма ли да дрехи? Виж как ходи, виж. Ето моята жена. Обувки се, филам ги. Се филам ги. Учителката кара ли ти са, ако отидеш с мръсни обувки? Не! Да. А много мръсни обувки имаш. Ходи на древата и ги бърши. Ти какъв ще станеш като порасте? Каратист. Иди ли каратист? Да. Аз искам да бъдем така. Мальгосник. Шляу! Един въпрос. Да. Казвате с устата да и показвате с главата, защото те не знаят. Да. Не. При тях в Америка те казват така да. Така не. Я виж, така не. Точно. Така е в Америка. Така не. Аха, а в България как е? В България така. Не. Така да. Ие са теска коли. Как че А вие искате ли да отидете и да учите в университет? Да учите висше образование? Да. Аз искам. Да учиш? Да станеш какъв лекар, адвокат? Аз не искам лекар. Не искаш лекар? Каратист. Ама то в университета не се учи за каратист. Какво аз не искам? Аз съм каратист, аз да го. Roma children, like impoverished children everywhere, receive little in the way of early academic development. Their parents tend to postpone sending them to school for as long as possible because school entails costs and because they see it as a hostile environment that has no respect and little tolerance for their kind. By the time Roma children do enter school at 7, 8, or 9, most lag far behind the other children in cognitive and social skills. During communism, most Roma had at least an 8th grade education. But today, nearly 70% drop out entirely by middle school. This has left almost 25% of Bulgarian Roma functionally illiterate. The few that do manage to obtain a decent education are still likely to have trouble finding employment unless they go to great lengths to deny their ethnic roots. На 27 години съм абсолютно неграмотна. И майка ми, баща ми знаят, че аз отивам на училище, аз си скрием чантата, се разкарам, докато ми идва часа да се прибирам. Че прекалено много ме биеха. Те целият вклад върху мене беха. Че бех малко по-черничка и от техите ми викаха, ти си циганка. И те са цигани, разбираш. Но имаха някакъв зависли кволи към мене. Много ме тремозаха децата там и то затова станах неграмотна. Те ми 11 пълна 12, имаме почивка до 12:30. Еми да. Ако не го метем. Докато бех до 7 годишна съм ходила 3-4 месеца, но е така прекъсване. Да, абсолютно много съжалявам. Защото сега каквото ще да ми казват, нали, сега, че говорим български, разбирам всичко, но просто ако искам нещо да прочета, трябва някой да попитам какво е, за какво е, просто е кофти. Като не можеш да четеш, какви възможности за работа имаш? Възможност е само за метачка, друга ни възможности няма да имаме. Той вика, ти не метеш. Кажи как казваш, че аз не метем. Кажи, де. Кажи. Какво казваш? Ти не метеш? Не метеш. Кой мете? На ти един ден метлата, аз да съм тук права в магазина, да видиш как е.
Дали е лесно или е трудно? Отиваш дома, сили немаш. Децата искат да готвиш, да переш, да чистиш. Чакай с метлата да се... Бегаш ли? Защо на метлата и метиш? Бегаш ли? Чакай да ти сгони, че знаеш ти много. Какво се надяваш за твоите деца тогава? Аз се надявам поне, на моите деца, поне аз ако съм нещастна, безграмотна, поне те да са нещо, утре други ден да не са като нас по чистотата, утре други ден да не е като баща си с каруцата по кофте да рови, поне да има някаква работа да се храни, поне той както трябва семейство децата. Да не са като как ги изгледаш, мъчни, странни за всичко, поне те да са в нещо, повече в нещо от нас. Дано да е така, надявам се да е така, но как нареди Бога, така че бъде. Тъй като аз съм роден в едно семейство, което имахме ромско самосъзнание, но ние не го афиширахме. И като всички нормални деца, като нормално семейство, майка ми и баща ми държаха да учим, на всичките ми братя, държаха да завършим. И майка ми вкъщи винаги имаше гости от други градове, роми, интелигентни, образовани, учители, лекари, инженери. И в един миг на мен ми се видя много естествено роми да се реализират като образовани и така. Today, a nonprofit health organization is visiting the community to check the tuberculosis tests given a week ago. Защо го пипаш така? Нали ти казахме да не го чешеш? Аз така работя на този прах. За болестите, за по-предаваните болести няма да не знаят какво е спин. С колегите се събираме, обикаляме кварталите. Ако са лоши резултатите, които докторката ги проверява, ние след това другата седмица ще дойдем и ще ги придружиме до специалната институция, където трябва да се придружат. На кой има ли? Тя трябва да ходи на лекар, да. Ето! Okay, they're testing for TB. Аз само съм чешила. Чеших ли прах, работиме с прах. Бог ще ми цели. Трябва да идеш да ти правят други изследвания ли? Yes, that's what they told her. Може би да повториш дали си имал някакво расистско отношение спрямо себе си? Не. Никога? Никога. Не си имал? В живота с основната ми част от колеги и приятели са българи. Другия въпрос беше относно различията. Дали са по-скоро икономически или липсата на образование, липсата на обучение? И двете, защото и икономически, защото много хора нямат пари. Как да го кажа? Вие сами го виждате тук в квартала. You can actually see it for yourself in this community. Дядото отива с каруцата, сина после с каруцата. Средата, ако имам по-добра, те ще виждат и ще се развиват по-добре. Това е моето мнение. This is my opinion. Almost all Roma children who continue their education until university and after that receive their university grades never lived in ghettos. They lived in the mixed neighborhoods and they studied in mixed school. It is very difficult to have university graduates from the ghettos and it becomes almost impossible now. Колко време си живяла в Сама Махала? Ами от как съм си родена, 25 години. As I'm born. Пушким за 6 месеца, то стана 10 години вече. Има
някаква надежда да ни дадат нещо, да не се подпомага, поне някъде земя да ни дадат, на някоя поляна ние да се строиме, но тия марини вече... Искаме на всички да се помогнат. Аз искам това нещо да се събори тук, цялата махала. Това се беше Долни Българов. Да се събори всичко тук и или нови къщи се направят, или да докарат нови модерни фургони с бани и туалет навътре. За 10 години, като няма кой да се грижи, то се руши. Ама ти знаеш, че има кофи. Бате, Жоро! За целите фургони. 3 кофи. Възможно ли? Много малко. Тук трябва да има един контейнер. И като се пълнат кофти, ти къде ще го фалиш? Ще го пускаш вътре ли? Или у ръката? Ама и мало е. Ходеме от тебе. Един българин тук да дойде. Тя там маймуните, там къде ядат, на тия кюфтета, да там се бият. А доле като слизат ядат по 100 кила кюфтета. И парите изчезват. Не му гласувахме да дойде да направи. Да дойде той от парламента, да докара тук хората. Да види на какво тереже живееме. Ако се спомняш. Как да излезнем? Къде? Къде се къпат тия деца? Къде? На улицата? Или у реката? У реката не може да се къпеме. То си трябва условия. Хората как живеят, излизат на чисто, а ние се качваме на рейса и... Ай, доле! Много мръсни. Как да не ме продаваш? Къде се къпеш? Ти ме води ми даде, викам. Си добро момиче. И тя ли? Нищо, ние обръща внимание. Работа не ни дават пък къмори жилища. Както ти можеш да си търсиш работа, знаеш като те гледат. И стопан човек. Влизаш вътре, добър ден, работа. Ами няма, съжалявам. Елате друг път. А влиза българина, вика, добър ден, работа. Да, заповядай. Значи аз като се отидох да си търся работа, почти цяла София съм ходила сам. И го отивам да питам, навсекъде му си пуснах. И ми викат, няма работа. Гледам след мене, 3 влизат, приемат ги за работа. И аз влизам, нещо така се нервирах и викам, добре да господине, госпожа. Викам, като сте ги приемали за работа, и мене ще не сте ме приемали. Ами тя ми излуга, тя вика, ами те са стари работници и напускат. А аз гледам. Има дискриминация. Тоест разделяне, българи и роми. Да. Ние тук сме забравени от целия свят. Money was given to certain programs to train gypsies. Excuse me, that means nothing to me. Train them in what? Who is going to employ them afterwards? I mean, it's like they're condemned by society already. They're like prisoners, all of them. You know how people are reluctant to employ somebody who is an ex-prisoner. The same with the Roma. Without having even been to prison, they're already ex-prisoners. All of them are ex-prisoners. Have a Bulgarian and a Roma with the same skills apply for the same job, just to paint the walls. Let's see who's going to be taken. The Roma doesn't stand a chance. Bulgaria, like much of Eastern Europe, was under communist rule from 1944 to 1989. During this period, many Roma people worked as manual laborers and were paid the same wages as doctors and engineers, despite the divide in their education levels. However, in the 1990s, the collapse of the Soviet economy and the advent of a free market brought about widespread unemployment. As the least educated and most maligned ethnic group, Roma workers were the first to lose their jobs. More than half the Roma population is still unemployed today. Okay, you can record audio, but not to have no face. Те знаят къде живея, дори ме познават. Не бих искал по тая причина да се явявам публично в предавания. Така бях посъветван и от други лица. Да. Като те са настанени няколко месеца след нас.
С настаняването тук те бяха настанени в едно доста приятно селище с прясно боядисани фургони, оградено. И тук беше сравнително устроен за покрайнините на града район. Как да ви кажа, някъде взе да преминава границите на нормалното съседско съжителство. Тията, която е вследствие на начина на живот, който те водят, свързан с тяхното оцеляване, да го кажем, защото те се занимават основно с събирателство. Непосредствено под прозорците се извършваше размножаване на коне, на кучета, включително и физиологични нужди на хора се извършваха непосредствено под прозорците. Газове от ежедневното неколкократно изгаряне на автомобилни гуми и парчета от кабели с цел да се добие съдържащия се в тях метал. Постоянните опити за неправомерно придобиване на метал от нашата фирма, тъй като малки циганчета предизвикват спирането на камион на наш доставчик при излизането му от товарния портал, се има предвид. А друга група, вероятно след неуспешен опит за проникване в карусерията, е срязала 2 от задните му гуми. За 8 години сме дали повече от 30 жалби до кметството. Всъщност не, те са вече 40, защото аз ви чета някъде назад. Няма резултат. В същото време, при цялата тази битова неразбория и цялото това отвратително състояние на района, те естествено използват това, което познават от компютъра, това е кабелът, за да се добие метал. Да, това, за съжаление, се направи тук на 2 пъти преди избори. Любопитно е, че благодетели, знаеме кой, но няма да споменеме, а в същото време ги обзаведоха с сателитни чини, което не знам с какво би помогнало за тяхното по-добро интегриране в обществото, за което се говори. Не считам, че това е начинът, да. I did not succeed to solve further the problems because actually they are expecting we to give them without money housing. We gave them temporary conditions for living, hoping that either they will, let's say, develop in the business or in the working to have a normal salaries, to hire a flat or something like, to live in better conditions, but they always prefer to be more free, let's say. It's high time that the gypsies themselves became part of the solution and not part of the problem. It's the attitude of many people in this country and in post-communist reality in general, to try and behave as victims of circumstance. That may work for some time, but not for a long time. Това ни е църквата, знаете. Трябва да се довърши църквата. Зафанахме се, обещахме много работи, но нямаме време да я довършваме. Гледам, че я мазаха иначе. Мазаха я иначе. Става още само да отварям ли вратата? Каза бата ми те похара с. Каналите пачи. Ей, шияни! Да,
Da. This is the soup kitchen. We usually cook here and eat together, but for a few times, people getting drunk and broke the window. So we many times, yeah, he just explained, they broke many of the things. So even it was not safety to keep the stuff. Some of the guys stole some of the stuff. After a month of waiting, Rumi's mother has decided to get a second opinion on her daughter's leg. Като че ли е позатворена раната за нас? Ние поне виждаме разлика. Стори ни се, че има затваряне. Аз видях сега поне някаква издутина в средата, там къде беше дупка миналия път. Да, около дето се е залепило нещо такова кожичката на навътре. Няма тия подута, дето беха. Пише това лекарство. Казаха ни, че трябва медицинско лице да прави превръзката 2 или 3 пъти седмично. Това лекарство, където го беше изписал този Мехлема, другия доктор, той беше казал, че по някакъв начин би могло да спомогне за изграждане на кожа, възстановяване на клетките. They tell us, explain to us the good news that the leg can be treated with medicine, and now is not time, for amputated. So we'll trust to this doctor and see what will be the condition for the next months and how will be everything. So happy to hear this news. Once a month, we are bringing food. Today we brought a chicken, rice, lentils, bread. This is what we are doing today, bringing food, bringing hope, and teaching them of basic things. Значи, по принцип сме купили 40 от всичко. Всичко е подредено. Един хляб, всичко по едно. А ти не слагате ли, мами? Да. Я тук това слагаме. Вие искам да минете и да си раздадете. Аз ходя, че не искам да картина вече видна разен той шоколад. А това Мариана? Да, почвайте да When these people have food and clothes, we have peace. Yesterday on the village, the box cart, we are praying for people who are sick from tuberculosis, and we saw the small children that are sick from tuberculosis, and it's so sad. But this child
for nothing in the world is guilty to have this tuberculosis. Yesterday when we were there in the neighborhood, I spoke with a few girls. I hugged them and I said, do you know what? If we don't see changes for these old people here, I'll be happy to see changes for you guys. You know, not growing in this situation anymore. They listened me, you know, and I saw tears in their eyes. And wow, I know that it's a future for them. Good future. We're going to have meeting with the mayor of Lublin, one of the suburbs of the town. She's responsible for people who lives there. So we're trying to talk with her about the issue with the gypsy, specifically with the boxcar. Какви ресурси говорим? Какво е необходимо, за да се разреши според вас? Защото чисто нормативно ние нямаме никакви ангажименти към тия хора. Ние не можем да поемем ангажименти само защото те се разрастват с много бързи темпове. Ние да сме длъжни да им осигуряваме места за живеене на техните деца. Ами първо, тъй като според мен въпросът за интеграцията е доста така преигран и доста преекспониран. Според мен той не работи добре. Имаме опит, давани са общински жилища на роми, примерно от Филиповци или от някъде другаде. Те ги взимат, преотдават ги под наем и пак се връщат в същото. Това, което е най-разумното и най-правилното и идеалният вариант е да се намери терен на територията на Столично община, няма значение на нашия район или на друг район. Това е идеалният вариант. За съжаление, сега сме в условия на кризи. Общината няма финансов ресурс да изгражда. Така че магическо решение на проблема няма. Какъвто и натиск да ни се оказва. Това не е правилно. В случай. Не казвам такова нещо. Но да подобриме условията, които... За това няма спор. Вие предлагате... И да ги бутнем тия фургони, да сложим нови. Идеята е напротив. Да бъдат спрени, да се върнат по родните си места. Но тук при нас просто ние ежедневно сме засипани от проблеми на всякакви хора. Какво да направим? Другите крайно нуждаещи се. Да, те не живеят при такива мизерни условия, но те също са родени в Люлин, кореняци люлинчани и са картотекирани от 15 години. Плюс това така ще бъде много остър социален скандал. Явно има пера, има възможности, които да се направи нещо. Искам да допълня, че е необходимо успоредно с начина на подобряване на стандарта на живота, мога така да се даде, да се отделят и ресурси за промяна на начина на мислене. Мисля, че само така, вървейки ръка за ръка, двата проекта ще имат ефект. Иначе ще са пари хвърлени. Аз съм ходила там и съм задавала въпроса. Добре, вие след като работите в чистота, повечето от тях работят в чистотата на София. Защо вие, като ви сложат кофи, тези кофи изчезват някъде? И продължавате да изсипвате вашите боклуци в дерето на реката. Значи там веднъж е слизала техника. Идеи търся, защото аз самия не съм толкова специалист, нали? Моята област не е такава. Аз се търся с вашето съдействие. Не мога да точно така. Всеки идва и си има проблем, смята, че общината трябва да му го реши. Те би трябвало да бъдат убедени в това, че едни проблеми, които са наслагвани в продължение на 50-60 години по време на тоталитарната държава, ние няма как за да ти го... Съгласен съм, абсолютно. Това е проблем, който и ние българите го имаме. Нали, българи не ги разделяме, те са българи, но това е начин на мислене. Typical Balkan thinking. Но не съм оптимист, че в нашото поколение ще оправим нещата. Но ние трябва да го направим заради следващото. Много ви благодаря за времето. Кога ще стане това нещо? For me, it is so much suffer for these people for so many years, and it is not fair. So
everything what the mayor needs to do when she speaks about priority, needs to put this on the first place. Because this is what's happened, was mistake of the government. What she says is true. We help them to fix some stuff, and a few weeks later, we have the same issue and the same problem. But is this means we can give up? What we gonna do? This change will never occur if we continue to exclude them from the labor market, if we continue to have segregated schools, if they live in segregated neighborhoods, if we do nothing for desegregation of the ghettos. Да се дават примери, защото има действително и те да се дават за пример, да се показва тяхният жизнен път, тяхния опит, как те са станали, са постигнали това. Както и да бъдат порицавани онези, които си оставят децата без какъвто да било надзор, без да им осигуряват никакво бъдеще, условия да се развиват. Безкрайно мръсни и така нататък. Държавата може да налее там пари, за да ги доведе до равнището, а не да ги изведе на върха. Тя на върха не може да ги изведе, но да ги извади от дъното и да ги сложи на плоскостта. Тази плоскост вече оттам нататък те трябва да тръгнат. What I'd like to see, if I'm alive and well in 20 years, will be people at least much better aware of each other and each other's problems and concerns. Because if the understanding and awareness is there, solutions will come. We will not give up, because I believe if we give up 4, 5, 10 years from now, they will increase and there will be hate, you know? They will don't love one another, and somebody needs to pay back. And guess who is somebody? My grandchild. We have not discovered the hot water. This is already written in the history of the world. If you're talking queer Europe, we provide for everybody. I mean, taking care of, not provide. For everybody, this is part of the everybody. So, this is what we gotta do. Across Europe, millions of Roma people struggle under similar circumstances. They are uneducated, unskilled, disconnected to their history and culture, and reviled by the majority of the population. The social problems created by 7 centuries of neglect and marginalization are systemic and will take more than the efforts of well-meaning individuals and nonprofit organizations to alleviate. But with the government's help, from local authorities to the European Union, implementing programs that encourage lasting, positive change for the Roma people is possible. The true challenge, however, may not prove to be one of legislation, but of a cultural shift toward more compassionate hearts and minds. Whether or not we're prepared to meet that challenge, only time will tell.
We are here on the boxcar area, and we are excited about the good news coming after 12 years, praying and believing for a change in these lives. Today is the crucial day. They give them homes, apartments and houses, and they're moving in a new, good, nice homes where they will have water, bathroom, toilet, everything that they need. So we are thankful to God. Най-накрая. Слава. И тебе ли да те снимам? We are so happy being in the Boxcar Place. This is a historical time. Now people are being moved to new facilities, and now we're also excited to see how all of these things are teared down. Okay, this is Pepe's and Emilia new home. Joru fixed some stuff here, and now we're going to buy more stuff for the bathroom, making nice and remodeling. On September 12th, year 2012, the village was destroyed and people got a new apartment. It was a blessed day. All these shacks tear down. Now it's empty, as you see, and it's clean, and now everybody has own apartment, and we are so excited. Now we are praying for these people to get adjusted, because some of them was born here, and we have expectation with the new place, people have new hope and starting to live a new life.